Гледай сега какво става подбиране. Бързо! Бързо! Браво! Фракче лимонада. Той си има. Има една гривна за тебе, Натали, гривна. Слагай си една ръката, бързо. Айде, взимай едно зрънчо. Взимай зрънчо. Але! Педро, къде? Никой не взима. Те са малките, затова не взимат. Ти си ги разделя и отидето не. Чакай, аз не душата да Трябваше причета да го Това не се яде. Това не е свирка. Леко. Дай количка. Ти пика ли? Виж, Антони има количка, мамо. Виж, Антони има като твоята количка, бебо. Виж, аз имам мотор. Мира. Вики, виж. Бебо, виж, мамо. Вики, ето ти количката, бебчо. Ходи при Антони и си играе. Той зрънчето. Тук може да я беше... Имаш зрънче ли, маминко?